започват новините МС с мен Калин Иванов. Здравейте! България чества националният си празник 3 март. На днешния ден е подписан Сан-Стефанският мирен договор за прекратяването на руско-турската война от 1877-78 година, който ознаменува освобождението на България. През 1880 година, две години след освобождението, 3 март се чества в София като ден на възвишението на престола на тогавашния руски император Александър II. Празнува се като ден на освобождението на България от османско иго от 1888 година. На връх Шипка започна подготовката за тържествата по случай 3 март. Гвардейци направиха генерална репетиция на честванията. Официално властите отмениха тържествената част пред паметника заради пандемията, но традиционно хиляди изкачват стъпалата към върха. Първият камък на паметника на свободата е положен през 1922 година, а откриването му е през лятото на 1934. От тогава до днес хиляди свеждат глава пред героите, загинали за българската свобода. В навечерието на националния празник на Шипка срещаме Ния и Николай. Те са били унитите те. Да се докоса до малко от това, което се е случило. Обаче утре ще бъде страшна навалица и предпочитаме сами да го видите. Заради пандемията и тази година официалните чествания за 3 март бяха отменени. Въпреки това очакванията са хиляди да се качат по пътя на опълченците. Това си е национален празник и за мен всеки един българин трябва да се качи, ако има възможност на върха. Трябва да има тържества горе. Независимо пандемията, трябва да има тържества. Предполагам, че ще се качат хора, защото той е хубав празник за нас, за казанлъчини. Що да няма? Няма причина. Има повод. Има значение. Историческо. Качелите се няма да успеят да се докоснат до паметника. Тези ограждения са от май месец. Тяхната цел е да се предотврати евентуално падането на от фасадата, части от фасадата и с цел безопасността на гражданите. Всичко ще бъде нормално. Добрата новина е, че скоро ремонтът ще започне. Утре влизането в паметника ще бъде безплатно за посетителите от 12.40 до 18 часа. И към останалите акценти. Първо към разпространението на коронавируса в страната. 2403 са новите случаи на COVID-19 в България при направени 14563 теста през изминалото денонощие, показват данните на един информационен портал към полунощ. Положителните проби са дали близо 16,5% от всички изследвани. Пациентите с доказана коронавирусна инфекция, настанени в лечебни заведения, са 5009, от тях 423 се намират в интензивни отделения и клиники в страната. Поставените дози ваксини са общо 243772, като 20233 лица са вакцинирани за денонощието. Според данните на един информационен портал, COVID-19 е констатиран при 10294 лица медицински служители. Починалите, за съжаление, при които е бил утвърден новият коронавирус, са 10391 души, като 83 мълци са от последното денонощие. И към политиката, кандидат депутатите на ГЕРБ във Видин на кафе с медиите. След като регистрираха листите си преди дни, вчера обявиха приоритетите си. Развита инфраструктура и инвестиции в Северозапада. Шокът, който хвърли Росица Кирова сред конкурентите си, обявявайки 90% непартийни кандидатури в листата на ГЕРБ, отеква вече трети ден. Политическа партия ГЕРБ и СДС загърпиха тясно партийният си интерес, регистрирайки тази листа, така както обещахме на хората преди един месец. Сред кандидатите са икономисти, юристи, финансисти, лекари, хора управлявали големи компании и представители на учителското съсловие. Ние сме тук, защото смятаме, не защото смятаме, че е изключително важно да попаднем в българският парламент, а защото всеки един от нас, аз говоря за себе си, но говоря и за всички останали, защото сме водили този разговор преди заедно да решим, че трябва да направим тази крачка.
защото всеки един от нас е убеден, че наблюдавайки само процесите отстрани и коментирайки ги, промяна не може да има. Кандидатите за народни представители обясниха мотивите си, които ги подтикнали да се включат в изборната надпревара. Аз работя, живея в града и за мен е изключително важно този град да се развива. Винаги съм бил на мнение, че Видин е един от основните градове в България, че ние трябва да имаме малко повече самочувствие, но за да имаме това самочувствие, трябва да бъде на някаква база. За първи път от доста години насам виждам една партия, която е готова за промяната. Точно в последните години направихме огромен скок. Това не е просто рекламна фраза, която казвам в момента. Скокът е очевиден за всички, които работят в системата и за всички, които потребяват тази най-важна социална услуга, която държавата осигурява – образованието. Всички сме свързани с образованието. Най-голямата ми мотивация беше, защото имам две малки дечица, искам те да останат, да учат в нашия филиал, да останат след това да продължат живота си в града и образованието си. Застанах за госпожа Кирова плътно, защото тя е човек, който държи на думата си, защото се е доказала, че може и защото когато каже нещо, го прави. Аз мисля, че също съм такъв човек и че мога да бъда полезна за своя роден град. Листата е млада, всички са крайно мотивирани, място за бездействие няма. Защо съм в нея? Заради града, за да остаря тук. Според кандидатите на партията е крайно време да се спре с подигравателния тон за региона в медиите. Има една рубрика «Вечер на Северозапада», където там ни показват по абсолютно погрешен, според мен даже гротески начин. Ние не сме глупаците, пияниците, полуидиотите, по които не сме представени в тази рубрика. Ние сме, хората от Видин сме стражат на Дунава. Ние сме бдинци, лъвове, титани. Доказвали сме го на времето, ще го докажем и на тези избори. Така че не се базикайте с нас и не ни обиждайте да не вземете дървото. От ГЕРБ във Видин ще заложат изцяло на позитивна предизборна кампания. Пълна листа за изборите и на Възраждане във Видин, студиото на Добро утро Северозапад, водача на кандидатите Валери Сираков разкри кои са останалите. Вижте. Втори в листата е госпожа Елена Гунчева. Тя е изключително добре позната на хората, които са във Фейсбук пространството, изобщо в мрежата, защото тя е един изключително активен борец срещу мафията и хунтата, която ни управлява в момента. Тя е адвокат, изключително добър и уважаван в град Пловдив. Била е на всички наши протести и ни подкрепя с душа и сърце и с изключителните знания, които има в областта на правото. Ние спокойно може да разчитаме по правни въпроси на нея. Което е много важно. Да. Изключително важно е, защото в България в момента точно това липсва. Липсва законност и липсва справедливост. Ние ще разчитаме изключително много на нея, защото тя е водач на листата в град Пловдив. И във всички случаи ще бъде в следващия парламент, защото Възраждане ще бъде в следващия парламент. Добре, ще видим. Следващия? Следващия в листата е Ненчо Илиев Нешев. Изключително добре познат и известен видински общественик и борец за правата на видинчани. Аз трудно мога да повярвам, че някой осъзнат човек във Видин не го познава. Да, така е. Добре. С него сме били на всички протести и с него започнахме протестите в град Видин в далечната 2011 година. От тогава започнаха протестите за път. Те продължиха 2014-та, тогава, когато се откри моста. Тогава ние с него бяхме в гражданско движение «Аз обичам Видин». И тогава
От тогава е известен девиза път към нищото. Защо път към нищото? Защото има прекрасен мост, но нямаше път. Де-факто разорания път около Видин и след Видин се явяваше тапа и правеше невъзможно оползотворяването на капацитета на моста. Ние бяхме и тогава започнахме протестите, които после продължиха. И резултатът е явен. Резултата вече, вече има резултат. Вече има резултат, така да. Е. Добре, следващ? Следващия е Петър Димитров. Млад човек, 95-ти набор. Работи. За мен е изключително удоволствие, че това момче дойде само при нас. То се е запознало през мрежата. Всъщност, така се става член на Възраждане. Той стана член на Възраждане на 8 декември, когато беше неговия празник, защото той е студент в филиала на Русенския университет във Видин. И изненадата на тези избори в региона, Юлиан Петров поведе листата за изборите на партията на Майя Манолова във Видин, изправи се мутри вън. Петров е общински съветник от гражданската квота на БСП и е председател на гражданско движение Аз обичам Видин. Той е един от организаторите на най-мащабните протести, правени някога във Видин срещу властта. Петров ще бъде в студиото на Добро утро Северозапад след 9. Ясни са номерата на партиите и коалициите в бюлетината на предстоящите избори. Номерата от 1 до 31 бяха изтеглени чрез жребий от Централната избирателна комисия. Вижте. Първият номер при жребият в Централната избирателна комисия се падна на ВМРО. Минути след като партиите разбраха под какъв номер ще се явят на изборите, традиционно започна и тълкуването, и търсенето на скритата символика. Надяваме се наистина да бъдем номер едно в така сърцата и душите на хората да подкрепят организацията. Веднага мога да влезна, разбира се, в тона на гадатели, пророци, да започнем да упростяваме числото, но дори тогава ще стигнем до едно. 2,8 е 10, 1 и 0 е 1, номер 1, първа политическа сила. Четворката по принцип като число означава аз работя. Това е девиза на четворката, така че в следващия един месец БСП ще продължи да работи. Ние сме отличници. Тук не може да се преди човек от двойкаджи и тройкаджи. Политиците изобретателно търсеха най-различни знаци в номерата. 9 е нашето число. 9 символизира промяната и връзката между човечеството. Точно този символ приляга на Движението за права и свободи. Числото е прекрасно, означава сила и означава разгром на тези, които са срещу нас, на едноличния модел. Това е числото 18, а числото 1 е ново начало. Ами ако трябва да търсим символиката в числото, може би то най-точно характеризира това, което нашата патриотична коалиция Волен ФСБ представлява. Именно ние работим 24 часа в денонощието в полза на българските граждани. И ако за едни в номерата има скрита символика, то други обявиха, че не разчитат на нумерология или звезди, а на своите кандидати за място в 45-ят парламент. 29 е просто цифра. Ще решат българите какво ще се случи на изборите. Числото няма значение, всяко число може да е печели в шоу. Искам да кажа, че току-що ми звънаха нашите юристи и ми кажа, че сме спечели делото в БКС за регистрация българско лято, следващото е спечелим изборите. За партия като Атака, основната националистическа патриотична формация, номерата няма значение. Хората ще знаят с един лесен за запомнене номер как да гласуват със сигурност за промяна, за промяна, която познават. Предизборната кампания започва на 5 март. И към времето, на 3 март над България ще преобладава слънчево време. След обяд над източните райони ще има временни увеличения на облачността, но ще остане без валежи. Вятърът в източна България за кратко ще се ориентира от северо-исток, до вечерта ще отслабне в много райони и ще стигне. Дневните температури ще се повишат и преобладаващите максимални ще са между 13 и 18 градуса. По-ниски ще останат в източните райони от страната. Над планините ще е предимно слънчево, ще е духомерен, преди обяд временно силен вятър от север-северо-запад. Максимална температура на височина 1200 метра ще е около 6 градуса, а на 2000 метра около 0. Още веднъж честит празник! Още новини може да намерите и на нашия сайт mediaseverozapad.com. Сега
Празничното издание на Добро утро, Северозапад продължава.